Хермес и скулпторът. Радой Ралин. Хермес, богът на търговията, поискал да узнае, тачат ли го достатъчно хората. Как може да разбере това? Естествено, като влезе сред хората на изкуството, нали те са най-верни изразители на обществените мнения и настроения? Явил се под образа на човек в ателието на един скулптор. Посочил статуята на Зевс. Колко струва? Една драхма. А статуята на Хера? Две драхми. А статуята на Аполон? Три драхми. А статуята на Хермес? Ако купиш коя да е статуя, не ще ти я дам бакшиш. Ма как така бакшиш? Когато нямам съвсем дребни за връщане, не я давам. От яд. Хермес загубил цвета на маската си и скулпторът познал кой е клиентът му. Как смееш да слагаш такава обидна за един бог цена? Ти, Боже, Хермесе, отвърнал скулпторът, можеш да определиш качеството и цените на зехтина и маслините, на сестърмата и рибата, но не и да оценяваш изкуството. От тогава нататък Хермес намразил хората на изкуството и помага само на ония, които са същевременно и търговци.